Кой твой текст провокира Шуменския театър да влезе в ролята на продуцент, а режисьора Съби Събев да запретне ръкави за работа по него? Пиесата се казва Кризисен център и за първи път беше четена пред публика на театър на Бар Стола, който Силвия Петкова организира. На него се представят текстове на съвременни български автори, като те се читат от професионални актьори. Самият текст, всъщност, преди да го представим на театъра на Бар Стола, бяхме говорили с Иво Захариев и Иво Йончев да направим пиеса, в която главните герои да са предимно мъже. И оттам тръгна идеята за Кризисен център, който ще бъде реализиран от Шуменския театър. Разбираме, че ще можеш да разчиташ на звезди от национален калибър в този театрален проект. Ами да, с каста или как да го кажа точно. Актьорите са популярни лица. Се надявам да се получи. В момента заедно работим по текста. Променяме доста неща, което е много приятен процес. Всеки представя своето виждане за текста, дава много идеи. Работата с режисьора също е доста приятна и интересна. И виждаш как наистина пиесата придобива съвсем друг вид от този, който е бил в началото. Знаем, че репетициите текат в София, а не в Шумен. Кога ще бъде премиерата? Още няма конкретна дата. В момента все още изглаждаме текста. Репетициите основно са на маса. Надявам се, че началото на лятото вече ще бъде направена премиерата. Не мога да кажа точно за дата. Ще има и репетиции в Шумен, доколкото разговаряхме с директора на Шуменския театър. Но и за тях още нямаме яснота. Всички са много взети в момента и се изясняват графиците. Има два типа драматурзи. Едните смятат, че работата има единствено в написването на пиесата, други пък са открити за диалог и при работата на режисьора над текста. Ти като че ли си по-скоро май по-близък до втория тип? Да, наистина за мен е много по-приятно и полезно. Точно това, което правя в момента, абсолютно всички да се включват в изглаждането на текста, на шлифоването, така да кажа. Защото се раждат много, много интересни решения, има много идеи. А можеш да погледнеш от различен начин, от различен ъгъл на написаното. Мисля, че текстът на една пиеса не приключва с написането, а тепърва се ражда процеса на репетициите и след това в представлението. Предполагам, нямам представа за след това. Но... Какви проблеми и конфликти всъщност ще видим на сцената в този проект, когато е финализиран? Ще видим едни мъже, които са подложени на насилие от страна на жени и тяхното желание да възвърнат увереността си и мъжествеността си и да се преборят с проблемите си. Кои са и другите театрални предизвикателства, които са актуални пред теб? Продължаваш ли да разчиташ на радиотеатъра на БНР? Да, продължавам. Предстоят записите на два нови епизода на приключенията на Джимми Алфред, детски сериал, който БНР прави. Той е по идея на брат ми и мен. И се очакват два нови епизода. Не мога да кажа за тях кога ще бъдат осъществени, но ще е в рамките на тази година.